И здравейте всички от VBOX 7, аз съм Minecraft Doll No World. Както се завършвам в стария си профил, ще качвам клипове там. Всички поредици си ги връщам, нали, от геймплей до на геймър регистрацията ми, която си бях направил. Всички поредици ги оставам. Ги връщам към тази поредица, в смисъл към този профил и тук ще качвам клиповете си. И сега тук какво направихме? Има някакви прозорци, които вече не ми трябват. Ето тук виждате какво направих с къщичката ми на дърво. И ще оставим тук някои нещица. И нямам храна, което е голям проблем. Нямам и вълна, което също е проблем. Тръгнем насам да видим какво ще открием. Но не вярвам в пустината да открием някакви нещо друго. Абсолютно нищо. Няма смисъл, значи, да ходя нататък. Значи ще отида сега да видя в старата ми къщичка, където бях. Да видя дали има нещо за обиране, смисъл на... Опа. Някакви растения, нещо. Тъй като бях си направил градинка. Аз мога тук, ето тук горе, ето тук някъде. Примерно тук също да се направя някаква градинка. Някакъв пясък, где-то изобщо не ми трябва, тук само ще обера. И лаги, как лаги само. Извинявам се за което. Но се извинявам, значи да, обрахме това, което трябваше. Стъпкахме всички неща. Имам ли семена? Имам 3 семена в мене. Значи така ще направим тия неща. Тук ще посеем едно. И сега... Той шибан лак, не знам на какво се дължи. И сега тръгвам насам. В принцип не лаги така шибано. Тръгвам насам, за да видя някои овце, нещо да... Ето тук има една крава. Открих малко храна, което е добре. Сега ще се събера... Ще се направя градинка, това е умисъла на този епизод. В смисъл градинка за расти. Да, както казах, ще отглеждам там пшеница и на различни нещица. Обаче тази градинка мисля да е малко по-големичка. Но не знам дали ще мога просто да събера толкова семенца. И някакво съобщение бас тъпто. Не знам дали ще събера толкова сидове. Тъй като виждате, че това меч се го хабя, защото не знам. Тъй или иначе пак мога да се направя. Пак за животинска, нали такова? Ферма за животни, не знам. Ферма за растения, добре, сега ще се направим обаче за животни. Тия животни не ги виждам, видях две крави, които са мега прости. Нямам представа. Ще го измислим. Воу. Това дърво тук се явява нещо като стена. Просто не може да се видим между него и да. И заваля мазен дъжд.
Мисля да се прибирам. Сега както не ми е оправен покрива, ще вали дъжд отгоре. А за фермичка... Фък. Направо ще направя ето така. Ето този филм. Така... Може да започнем поредица с моя приятел Ванчо 98 на Sirius Sam 1 Encounter, или там как скаш нещо такова. Да, ще видите. Играта е хубава, стеглих се я вчера, днеска се не станах. И да, а другите двама от има, ние сме 6 човека някъде. Тъй като аз Тишо 98, оня питчбул, как се каже там, забравих. 59 или нещо такова, B59 нещо такова. И има хора, които ще ни помогнат. То по принцип създателите на The Best Gamers TV сме аз и Тишо. Ние го измислихме. Оба. Така, сега. Къде ми е мутичката? Ще ви разкопая, ще посея семената. Но мисля това да е края на епизода. Дори това беше от мен Minecraft All Over World. Ще направя още един епизод след малко. Очаквайте го и него. И чао от мен. Довиждане.